Благотворителността е важна за нас. Тя е начин на мислене, начин на живот. Моторите са нашата страст, но благотворителността е нашата мисия. Вярваме, че болните деца имат право на подкрепа и имат и право на бъдеще. Наш дългогодишен партньор е детската онкология във Варна. Винаги сме помагали на екипа с дарения на апаратура, консумативи и оборудване. Помагаме и на малките пациенти. Тяхното лечение продължава почти година. Време белязано с много трудни моменти, социална изолация и болка. Знаем, че не можем да излекуваме децата, но можем да направим ежедневието им в болницата по-леко, да ги накараме да се усмихнат въпреки болестта. Фестивалът Варна Рок Адвенчър е най-мащабното събитие, което организираме в полза на онкоболните деца. Щастливи сме, че хората ни се доверяват и отварят сърцата си за каузата, защото без дарителите не бихме постигнали нищо. Застанах зад каузата Варна Рок Адвенчър без колебание. Видях, че усилията се струват и се радвам, че съм част от всичко това. Вярвам, че малките пациенти се нуждаят от голяма подкрепа. Когато се включих в каузата Варна Рок Адвенчър, най-важното за мен беше да изградим доверие с дарителите, с партньорите и с спонсорите. Всяко усилие си струваше, за да кажа днес, че вече имаме доверието им и големите им сърца. Ние сме мотоклуб Братя във вятъра. Вярваме, че заедно можем повече.